Другия основен, така да големите надъзи в този бюджет, според мен, залагат се изключително оптимистични приходи. Което аз това, честно казвам, не виждам как може да стане. Отделно самия бюджет е конструиран по такъв начин, че очаква един много голям икономически растеж. Очаква се икономиката да нарасне до 143 милиарда лева, което представлява 4,8% ръст спрямо миналата година, което е голям проблем, защото Европейската комисия, примерно, ни дава 3,9% растеж. Тоест, има доста големи разлики спрямо това, което очакват другите държави, примерно такива институции, спрямо нашия икономически растеж. Така че не съм убеден, че този икономически растеж би могъл да се постигне. Имайте предвид, че 2021 година беше изненадващо добра за нашата икономика. Очакваше се 2,5% да нарасне брутния вътрешен продукт, в крайна сметка той нарасне с 3,7 до 130 милиарда лева. Тоест започваме от много висока база. Имайте предвид, че ако тази прогноза не се сбъдне, абсолютно всички показатели за стабилност ще се сринат, като процент от БВП на дълг, на публични разходи. Така че изкуствено надявам финансовия министър да знае какво прави, какво прогнозира, защото това ще рефлектира върху личките нас негативно.